Искате ли да превърнете любимото си хоби в доходоносен бизнес? Нека направим първата стъпка с Unity 3D Basics. Аз съм Калян Анастасов, бив студент на Softuni. Сега работя като Unity 3D Developer в Coherent Labs. Фирма помогнала за създаването на хитови AAA заглавия като PlayerUnknown's Battleground, Minecraft, Control и много други. Аз ще съм вашия гид в изучаване на базови функционалности на Unity 3D Game Engine и ще ви покажа гейм индустрията през неговата призма. Ще започнем първия си 2D или 3D проект, как работят гейм обектите, тяхната физика и раздвижване по сцената. Ще пишем гейм механики с езика C-Sharp, ще боравим с партикъл ефекти, анимации, аудио, юзер интерфейс, терени и други ресурси. Ще се запознаем с най-новите инструменти, предоставени от Unity 3D и как да боравим с тях. Ще инсталираме готов проект на телефон или на компютър. Курсът е подходящ за програмисти, гейм дизайнери и хора, отдадени на гейминга, които да съчетаят удоволствието с професията, също като мен. Запишете се, чакам ви!